Днес сме в центъра на града, сърцето на София, до Националния дворец на културата, за да ви покажем един от най-новите ни реализирани обекти. Заповядайте да го видите! Вече сме в апартамента, като най-интересното тук е, че сградата е на 90 години. Сега ще ви покажа малко снимки от състоянието преди ние да започнем. Ние от AR Design изготвихме интериорния проект и извършихме цялостен Project Management на реализацията. Едно от най-големите предизвикателства при старото строителство е да се измисли правилното функционално разпределение. Като ние тук с нашите клиенти заложихме на това да направим плавен преход между дневната зона, кухнята, която е отделена, антрето, и те имат лесен достъп до спалните и банята в жилището. За да внесем максимално много уют в апартамента, използвахме естествени материали. Естествен дъбов паркет по пода, фурнировани стени от естествено дърво, също така фрезован MDF, който е в неутрална гама, за да може дървото да изпъкне на него, и голяма част от елементите са в тъмен графит. Като за акценти да вдъхне живот, използвахме много интересни и различни тапети на няколко места в апартамента и картини, които са по поръчка специално направени за проекта. Ето тук е и домашния любимец Фрида на нашите клиенти, като успяхме даже да съобразим картините с цветовете на козината й. Така че опитваме се до последния детайл да се вгледаме в проекта и да помогнем на нашите клиенти.